Започна първо с това, че ми викат пила. Това много обичам да се дръпча из махалата. Смело влизах аз с ръката в играта, докато не ме закопчаха Господата, по трудния начин си научих урока. Побърен съм за това на аварите от поста. Макар и да гледахме уж в една посока, при първи удобен момент ми забивахте ножа. Не ме е яд, момчета, даже съм благодарен. По този начин не направихте непоклатен. Отдавна вдигнах левела за моите мечти, а вие още ми зяствате по пейките си. Желая ви в най-скоро време да го разберете, че изгубиш ли душата, няма как да си верен. Грабех с пълни шепи от една квартална папка. Благодаря ти, ти така мадафака, в най-трудните ми моменти си подаде ръката, с която ме издърпа да подишам от света. Учеше ме как да намеря златната среда. Благодаря ти, братко, мисля, че успях. А колко ли още уроци ще има, но вече съм стабилен и с дигната глава. Нека силите с нас, защото ние нямаме страх. Прескачаме проблемите просто с един замах. Да все още има помири покрай нас, но ги държим на каишка, за да не ни ухапят пак. Само дай ми шанс и ще им покажа аз как се прави и как се живее в Алкатрас. Мъжки курви, женски курви, още не съм свършил с вас. За да мога да свърша доста, ще си поиграя ананас. И когато се случи, само ще завиждате как си избухвам по дивото аз. Пълен педераст, пълен педераст, пълен педераст.